Здравейте, приятели, абонати на канала BG Adventure Time. Днес е неделя, 20.01. Малко към обяд е, но в 9 часа обявих, че ще бъде края на томболата. Съответно няма и повече коментари под видеото. Огромно благодаря, както винаги, за подкрепата, за това, че се отзовахте. Доста мили думи се изписаха. Показахте ми и кои са предпочитаните от вас плейлисти. С това съм много благодарен. И нека да пристъпим направо към тегленето на печелившите. Даже и аз нямам търпение, защото последния път беше преди една година, когато правихме този giveaway. И беше ми интересно да си припомня целият процес как става. Ето ни е страничката BG Adventure Time, който не се е абонирал, моля да го направи задължително. Зареждаме. Здравейте, приятели, абонати на канала BG Adventure. Получихме 168 коментара. Да ви кажа честно, не съм много от предния giveaway на фона вече на 2000 абоната, но пък мисля, че това са най-верните фенове, които държат наистина да спечелят тези предмечета. Отново огромно благодаря за отзиванието си на абсолютно всички. Да, да пристъпим към тегленето. Копираме линка. YouTube Random Picker. Записваме коментарите. Оп, набрах ги. 168 коментара на giveaway 2000 абоната. И да преминем към първият печеливш, който ще вземе гривничката. И то е Мария Грузданова. Плейлист Оцеляване. Отваряме профила на Мария Грузданова. Момиче, супер. Много приятна изненада. Взимаме любимата химикалка. А между другото, това е списъка, който е от предния giveaway. Направим така. Giveaway 2000. На първо място Мария Грузданова. Вторият печеливш, който ще получи това Survivor комплектче. Милен Симеонов. Любимият ни плейлист е комплекти. Продължавай да правиш това, с което си се захванал. Само хубави отзиви. Ево. Благодаря, Милен. Това е профилът му. Третото подаръче. Кейса. Камен Канев. За мен всичките ти плейлисти са много добри. Браво! Все така напред. Благодаря, Камен. Той получава кейшчето. Четвъртото. Медицинското кейшче. Лошо. Пропуснах да ги запиша. Милен Симеонов. Четвъртия печеливше е Пепич долна черта 20. Любимият ми плейлист е Оцеляване. Номер 4. Това е канала на Пепич. И голямата наградка, страхотното кейсче. Отива при Шатето BG Magician, плейлист Оцеляване.
Това са печелившите. Честито на печелившите. Какво трябва да направят те? Да се свържат с мен. Трябва да остават име, фамилия, телефон задължително, защото обикновено куриерските служби именно това изискват. И съответно град с наименование или адрес на ЕКОН, до който да бъдат изпратени пратките. За да не оставяте вашите коментари именно долу и да бъдат вашите телефони и имена видяни от всички, моля посетете Facebook страницата ми, профилът. Него може да го намерите, между другото, под всяко едно видео. Ако ползвате телефон, едно муничко триъгълниче име в дясно, което ще ви изкара тези текстове. Или ако ползвате компютър, знаете, отдолу има винаги разни коментари и надписи. Та съответно, абонирайте се за Facebook страницата, може да натиснете този линк, да бъдете задължително абонат на канала BG Adventure Time и във Facebook. И разбира се, тук да оставите това, което се изисква. Име, фамилия, телефон задължително, за да може ЕКОНД да се свържи с вас. Съответно, ЕКОНД в града или населеното място, откъдето искате да си получите наградката. Друго нещо, което никога до сега не съм молил абонатите си, а мисля, че е редно вече и това да почнем да правиме, е съответно, ако може, постоянно да популяризирате самата страница, шервайки с други ваши познати самите клипове, които пускам в Facebook, в Instagram. Това е страницата ми в Instagram, до сега не съм я показвал. Съответно, може да слагате хаштаг пред BG Adventure Time, така ще имаме доста снимки и картинки с ваше участие, които да популяризират самата страница. И най-вече, ако имате картинки на тематика оцеляване, ваши комплектчета, ваши идеи, винаги може да слагате клюмба BG Adventure Time, за да може интересните да бъдат публикувани в моя профил. Посетете също и блог страницата ми. Тя не е нова, но не е популяризирана до сега. Мисля, че ще има доста интересни неща за вас на тема оцеляване, на нашата тематика, подплатена с много текстове и описания, които биха били полезни. Отново благодаря, приятели. До нови срещи!